Добро утро. Момент да оставим кафенцето. 6:15 сутринта. Айде и другите тики ще са готови. Почват. Ето ги. Ето ги. Кажем, имаме радост за окото. И разгървиме тук да видим. Опа! Намина, къде се скрива? Чека да видим. Тия по-големите. Ето ги цигулките. О, котиквениче. Охо-хо-хо-хо. Време да покажем и бустанчето. Че са сутрин рано. Чеки да не разсипеме кафенцето. В момента е на пауза. Чеки да видим. Тук ми се види нещичко. Оба. Айде да идем към бустанчето да направим една обурка. Момент на пауза. И да видим. Тук там е манинки само. Ама има. В ръгалата. Тикви. Има завръз, има. Има. Така. Я да видим. Ето я. Ето я. Правим една оборка сутрин рано. 6:15 сутринта. Има. Мамина. Има. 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 Ще има и бустанче. Има 2-3 сорта. Не ги помниме. Купени са семената. Но ми казаха, че сортовете са някакви стари, хубави сортове. Има. Добре. На едно стърпче по 3-4 обеничета. Още един убав дъжд ми трябва. И сме супер. Да погледнем насам. Има. На всеки завръз има по 3-4. Има. Ето го. Шампионката. Моята шампионка. Има. Добре. Хората са казали по-добре късно, колкото никога. Да има, само Господа опази. Я ви има на другия край на двора, че е големо. Да видим, че гледахме тляво. Сега да видим тук отдясно. Какво става? Така. Тук бе пръви завръзани. Има завръз. Ама ни обеничета, ни единчета. Но от 1000 половината да са се фанали. Половината да не са. Ето ги едините. Ще има, бе. Ще има единчета са покарали. Ще има. Завръзали са, ще има. Чао, хубав ден. Това е от мен.